Не знам какво е. Не се ли движи прекалено бързо? Ела да виж какво се вижда на... Какво се вижда? Ела де. Добре, че стабилизацията та. Това ли? Да. Да, бе. Да, гледай се отдалече. Оле, Антонио, това е НЛО. Да, бе, НЛО. НЛО ти казвам. Ето е луната. Спрямо луната се движи. Зумвам. Така я снимай така леко отдалече. Чакай да зумна това. Бах ти, какво си ти, бе? Отдалечи се. Нали? Стана точица вече. Много бързо се движи. Аз го... В момента го виждам само с това. Още едно минава. Само че той е много далече.